Къде кръбриш да тази да? Може само да не пееш. Добре. Чакай, бе, то скоро свири. Аре, взимай. Да, там ще ти помагам. Взимай, че отдели са сърдиски, че точно за мен. Аре, обидай те за. Аз хво сложа още кол, печката да се свичи, ще ме. Чая ще сложа 40 кол там. Аз съм се сложил с шостички, а ще направя още една кирка. Имаш ли някакво дърво, брат? Не, аз нямам чек. Какви са тия клечки? Да ми пишете. Дря знам какви клечки е, че. Обясни. Пръчки имаш предвид. Скетч, имаш ли айрон кирка? Втори. Скетч, имаш ли айрон кирка? Да, той ти отговори. Добре. Защото аз имам три, цели три. Скетч, ето ти един подарък. Не, не ми трябва, че вземи, вземи, аз имам подарък за тези. Аз нямаш злото. Даже не се представих и не казах колко правим, защото ме мързеш. Снимам. Това е май четвърти или пети епизод от нашия сервер. И както може да видите, хора вече се е рестартирани сега. Защото сме много джоки. Вече сме се развили с по-пасо. Вече сме се развили. Обаче след 40 се загубихме къщата и ще трябва да убием някой от тримата, за да отиде той в къщата, защото там не е спал. Не аз. Доста отмаш съм аз. Ако ще трябва да ми вземе тази тема, че от миналия път, както видяхме изгубихме къщата. Давай, аз ще идете. Чет. Ако искате, знаете 01 скетч и то скетч White Railgun, който е ерката 56. Са в педагогик. Мисли 3 или 4 кучи в крайни гейтове, ще ви правим заедно, аз ще си имам. Ще се качвам на гейтовете. Нека може да снима. Намери? Ало, браво е, брат. Позори, браво. Браво, човек. Обаче аз го взех всички. Аз имам жлото диамант от първия карт, който го гръмна един крипър. Сигурно има още по-чайки няма. Нали гръмна един крипър и той го щупи. Ко стана там в зареве? Ко пъти ли? Не, аз съм по средата. Който не си копал. Чай шукарие. Ко? Не. Ми, дайте чай на колево сме на 13. Дайте малко настрани да започнем да намерим някакви диаманти. Защото все още никакви не сме намерили, аз имам само един от един чест, който беше си скупичка. Аз ще направя лопата. Ние ще усна ходивка ти, дай. М? Чай само да видя. На изи. Окей, хора, малко откопа е. Аз е тук копаме за намера диаманти. Лата, ако искате плод. Защото ми че ако намера диаманти с лица ме. Добре. О, тук пак и грабел. Най-мразък е тима. Виждаш ли, защото на мен вече ми става да ми пълно, аз не да знае. Аз сорвам обаче торчове, за да могат хора към да се върши. Го правите ли хора? Какво са телепортите, като съм на някои купчета от вас? Аз сорвам торчове, за да виждате хора, защото вече е много гадно така, какво да се върши. Няма и слабо. Аз му. А кой направил кожени брони, бе, хора? Защо сте направили? За колко ми иска да я да? Нищо не, ще си го запазя като подарък от това.
достатъчно място няма. Ала вие оставихте Арна да спечели духта при мен. Аз го взех малко. 4. Има в мене. Това е прекалено малко. Аз имам 2 честа в мене, ще ги сложа е тука. Те са ми от количките тук, ще ги сложа. Аз съм взял. Той се спекал. Омаг, прецаках се. Ох, чакай, не се устаях всички. Хай. Аз имам подаръч от скетч, което е много готино. И даже мисля със... Знаеш какво се сетиха? Ко? Чакай сега, скетч, сега ще покажа един трик. Чакай сам. Който съм взял. Виж. Виж какво са готини така. Гледи се. С лаписа ги бледисах, човек. Аз ги бледисах с лаписа тия лапитушки, ба. Къщичката, деца, издълбахме планината. Кеф ли ти, защото ако искаш, може да се намерим друга. Всяка ти се на планината, ще се намерим друго място. За къщичката съм оставил един чест. Мене ли питаш? Да, те питам. Ми се ме научи. О, диамантик! А, не, това е емерал. Той е емерал да се среща по-рядко от диамантите, човек. Значи тук ще има диаманти. Възможно. Ох, лудя, ентера. Чек, какви са пристъп? Ентера ми спейс. На мене? Не, какво си? Какво, човек? Вика ми ето малко броня. Малко спам. Оф, тук грабва е много тъп. Добре, защо на 13-то ниво няма тия парти? Но рядко са това. Диамантите се срещат по-често от това. Срещат се по-често от емералдите. Как мога да намерим емералд, като диамант? Емералдите по-ред най-ради се срещат. Ма че е добре, че го видях. Ма... Вие с твоя приятел, дето сте играли тук, открихте ли диамант? Да, бе, че знаеш колко диаманти има. Аз даже пазя лора. Ами голд! Обаче аз чувам зомбите, е тук. Чек, бегаме! Човек е тук на спаунер. Тук чувам зомбите, ела тук, аз намерих спаунер, е тук на близко спаунер. Добре, сега чакай малко него от такова. Къде си? Ела тук, е тук има някъде спаунер. Аз го чу... Абе, човек, аз съм точно до тебе, че ми си те. Слъши, сложи си каската, той ти дава някаква каска. Да. Не така, чувам някакви зомби там, над нас не са под нас да си вече. Това си да се кача да бъде. Е, тук горе съм. Чамо. Е, тук, е, тук. Идвай, че сега ще не скочвам. Ето ги, намерих ги, брат. Намерих ги, идвай горе. Ето тук си. Хвате малко да ги обиси. Ти, че няма меч. А, виледжър! Е, убил го. Ти трябва, че. Това не е мой спаунер, това е равин. Диаманти! Дай да ги взема. Един. Два. Оооо, я взеха чеймант. Как ми да е?
Аз съм го взимал, ма това е заради... Дай ли това да го щупя аз? Три диаманта, човек. Браун, не. Браун! Човек, за какво се телепортна, бе? Върни се там, защото ще загубим печката и чест с готините неща. Върни се. Това малко. Наси. Какво е това? Каска, такова, чест ме. А, добре. К. А, ето уж. Скетч, скетч. Ева така. Аз не предпочвам епизод, че са една малко дълго. Това беше от този епизод, хора. Ай, чао.